Та, стадион Клида Ренди. Сега отново силно хвърляне в наказателното поле, където първо Антон Недялков успя да се справи с ситуацията. След това обаче сензационен гол за Валур. 11-та минута на двубоя. Пламен Илиев очакваше центриране, но всъщност последва истински снаряд от дъпчанина Ласе Петри във вратата на Илиев, което означава един... Клаудио Кешеро да стреля с глава след доброто центриране на Сисиньо. Ето че Кешеро и отново се получава ситуацията. Вандерсон. Меко центриране към Анисе. Това е един на един. Втора минута на добавеното време. Вандерсон с много, много силно включване. Ето колко липсваше крилото на Лудогорец, докато се възстанови.